Аз съм Бистра. Окей, Бистра, окей. А вие сте с Гега Лайф. Няма време да ви обяснявам подробности, които ще научите неизбежно от следващите ни включвания. Така че направо към въпроса. От два дни издирвам условните за подозрение от група Уикеда. Съучастници престъпно якия гик на 27 април в клуб Mixtape 5 A-Side. Момент. Колегите от апаратната казват, че имаме връзка с тях. Здравейте, момчета! Изтръгвам нашите гега-мега яки въпроси. Какво е самче? Техническа репетиция. Големи фестивали или яки клубове? Яки клубове с яки сцени. Рок и рул! Или желязна дисциплина. Трябва да има рок-н-рол с желязна дисциплина. С коя българска група обичате или искате да свирите? Свирили сме с всички. Ще продължавам да свирим с всички, но ще свириме и с Металика. Какво щяхте да направите, ако гегата беше във вас? Ако гегата е във вас, ще продължаваме с всички, ама само напред.